епизод номер 2. Епизод 2. Това ще е най-лудото пребиване. Разбира се, второто най-лудо пребиване, което ще правя с мой приятел Манол. Аз съм Иван. Вие вече ни познавате. Все пак добър вечер. Ето вече е тъмно. Вече е тъмно. И ние сме готови да пребия Манол. Общо взето. Сега ще видите как ще го пребия. Имам Това искаш, бе! Имам стреличка, ма! Това искаш, бе! Имам стреличка! Ама ти си го лудът сато. Имам стреличка! Лягай долу! Нямам! Лягай долу! Лягай! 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 Ще запаля! Майхан! Ставай! Ти си луд! Ти са напил! Ти не знам какво си! Хамстер, бе! Та ще му направя белег! Ето вижте го! Сега ще ви покажа белега! Дай! Дебелак! Ставай така! Давай! Той умря, сега ще му направя изкуствено дишане! Ето, той е жив! Аз тук днеска! Давай! Той май умря. Върна му главата, ставай! Мамо! Без искам, убих Манол! Не, сина. Усмихва се. Сега ще бия белега. Сега ще покажа на хората белега. Той мърда! Жив е! Стига толкова. Това беше лудото пребиване номер 2 от нас. Сигурно ще направим много поредици, така че се разучете с нас. Айде, чао!